Тях, хубави красици, готини красици. Добре дошли. Айде да видим сега, уважаеми красици, вие какво сте подготвили за малото семейство като ваш подарък. Виждам, че е в формата на кеш пари. Започва кръсникът да дарява и красицата 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Гюнайага, 1000 евро пао за правим. Една музика, специално Гюнай. За красиците. Импровизираме нищо, приемаме, така е, хей джарна са момчета, оркестър, една хубава музика, защото кръстичите тарика сега, обаче и сватбарите ще ги даряват с подаръци. Хайде една хубава музика за подаръците, за кръстичите.
ste najhitrije, vije, na prdičko najde podacite. Ajde, kada se povijesi sad. За спомен за всички момичета и красичите. Айде, момичета, заставайте на една хубава снимка. Браво! Даро Хасхайца да дойде. Обчете един лек инструментал, тъй да не сме на сме. Връчвам на най-добрия пръстан в Европа, Балфьор Дърбуш. Започва да няма нето един за амигата. Кака пати! Така, има един ваучер, уважаеми дами и господа, с полет, с 5 звезди хотел, ресторант, ресортни спа, Аскалона, това е в Анталия, Турция. 4 на штуки, 5 дни, а 7 дни, чакай, че аз не виждам. 7, цяла седмица, уважаеми дами и господа. Това е за кръстниците и за младоженците. Праща ги, кака пати, на почивка в Анталия, в 5-звезден хотел за една седмица. Заедно да отиват и да се забавляват в Анталия. Колеги, по-тихичко малко, моли ви се, ваше. Точно така. И уважаеми дами и господа, много важно съобщение, въпреки че не е толкова съобщение на вас, всички ви е ясно. Целият разход, всичко това тази вечер, което го виждате, ресторант, оркестър, гюнайки, яс водещия, камера и така нататък, и всички екстри тази вечер, са благодарение на майката на младоженеца Гага Пати. Силния полисменти за нея! И на бъдещия дава 10 евро, и на камерата дава 10 евро, и на оркестъра. И разбира се, заслужава един хубав кючек, уважаеми дами и господа, уважаеми оркестър. Точно така. Запати го специално, запим са и викаца. Всеки има такава майка. Силна, способна майка. Жива и здрава да е. Очакваме, уважаеми дами и господа, бащата на младоженеца тук при мен. Айде, тате, заповядай, татко. След което ще поканим родителите на малката,
След което ще продължиме с близките на Мадоженица, баби, дядовци, леди, чичовци, братовчеди и така нататък и така нататък. Добре дошъл! Бащата на Мадоженица е тук при мен. 20 евро дава на музиката. 20 евро дава на камерата, таткото. 20 евро дава на водещи и живи здрав да е таткото. И за малото семейство започва да лява. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 750, 800, 900, 1000 евро! 1000 евро, уважаеми дами и господа, от таткото на Мадоженица, живи и здраве, една музика за него специално! Айде, до! И продължаваме напред с родителите на булката. Заповядайте! Супер! Браво на фотографа! Заповядайте, родителите на булката! За музиката от таткото на булката 50 точки! Да видим за малото семейство от родителите на булката, какво са приготвили. Уважаеми дами и господа, 2000 евро! 2000 евро от родителите на булката! За живи и здрави, една музика за тях специално. Румънски кичек! Айде, момчета! Thank you very much. Така, една снимка за спомен на родителите. Аз забравил на бащата за камерата 20 евро, специално бащата на булката. Живи здраве.
za muzika Dade, živi i zdravi. Значи булката вече от нашите, да ви кажа. Точно така. Булката вече от нашите знае традициите. За 20 евро за водещия. Точно така. Живи и здрави, благодарим. Хайде една снимка за спомен. Живи и здрави. Да се приготвят на патито сестри Т. Още нещо не забравяйте. Генай, за тебе специално, виж. Специално за Генай. Браво, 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 браво. Браво. Ами булката вече си от нашите, бе. Разбира ги нещата. На патито сестрите да се приготвят да заповядат всички сестри тук на дансинга. Колко сестри са? 4 сестри да заповядат на дансинга и 4 сестри. Ти си четвъртата. 3 начин чакаме. 3 сестри. Тук ли сте вече? Здравейте, добре дошли. Започваме с Ангел и неговото семейство. Само че стоите тук отясно, камерата може да мине от тая страна, точно така, да може да снима. 10 евро за оркестъра от Ангел, 10 евро за водещия, 10 евро за камерата, най-голямата сестра и свакото тели, 10 евро за тебе от резера, Виенско кафе. Нищо, айде, нищо, изпреварите малко. Йоко ще. Айде музика, пушете, подлагайте. Пет евро на мене дава, как е мене? Пет евро дава на камерата.
пред за музиката и за малото семейство от линията на Мадоженеца 100, 200, 300, 400, виждам ги, аз виждам ги, няма смисъл. 500 евро! 500 евро дарява тя. Децата, казва, продължават. Заедно ще играят. От сетя. От големия зет. Къде не мине. Пет евро на водещия. На камерата, т.е. Аз как си ги такова. 5 на оркестъра, 10 евро на водещия и за малото семейство, 100, 200, 300, 400, 500 евро от големия зет на ренета Емине. Айде и малкият зет и заедно ще играят. Айде малкият зет. От Ибрам и неговото семейство 100, 200, 300, 400, нещо забравили. 5 на камерата, 5 на водещия, 10 на оркестъра. Вижак Бирайнова са за Лейн Чоджоклар, 400 стара кабате. Така ли? Зависи от кичека, викаш. Добре. Айде, момчета! 400 до тук, 100 теги, да реши на полусайци. Така, другата Лелия е тук при мен, следващата най-малката сестра. Мале! Леле Мале! Мале Мале! Леле Мале! 10 евро дава за водещия, 10 за музиката, 10 за камерата и за малото семейство. Искаш да подложим една музика. Подлагайте, момчета, 9-ти номер. Аджала. Или двойка. Абла харакет имам си. Йо, Преславски. Айде, Преславски. Yeah. All the shit under the net.
И продължаваме напред. Следващите, които ще даряват да заповядат, вие се знаете най-добре кой е наред, братовчени, братовчетки. Сейфи бърза иска си да даряването. 200 евро даря Сейфи и неговото семейство да бъдат живи и здрави. Айде, родините, чакам близките. На младоженица Междин е тук при мен, започва да ряда 100, 200, 300, 400, ай една музичка, 400 евро до тук. Те сте върнат се за кого и от кого.
od 9. razreda 200 euro za orkestra. 200 euro za vodištije, budeti, i 200 euro za kamerata. Ne li mi ne, hajde ne li mi ne, 100, 200, 300, 400, 500 euro, enako muzika za ne li mi ne da dojde vendaga, hajde momčani. Продължаваме напред. Чичо Мустафа, чичото на Мадоженица и негото семейство. 100, 200, 300, 400, 500 евро. Айде за Чичо Мустафа и гловки, че го дойде и негото семейство. Семейство, една хубава снимка с чичовците и лелите, една хубава голяма семейна снимка. При мен е... Отбрат учене на Мадоженица Гюнай. 300 евро! Живи и здрави, айде и за Гюнай една хубава музика да направите. Колеги, за цялата компания, още веднъж... За велите, за чичовците и за братовчеда на Мадоженица. Уважаеми дами и господа, най-добрият коафьор в Европа, най-добрият браснар, днеска се доверих на неговите услуги и не сгреших. Дурмуш, мой приятел Дурмуш е тук при мен. 10 евро на камерата от Дурмуш. 10 евро за музиката от Дурмуш. 10 евро за водещия. И 100 евро за малото семейство от Дурмуш. Живи здраве да е Дурмуш. Алтън Макас. Алтън Мака. Макасче. Ей, взе прашна. Макасче, макасче. Една хубава снимка за спомен Дурмуш. При мен е кой? Заповядайте, мадам. Елмаз. Как е Елмаз? 100 и още 100. 200 евро. Елмаз на Блакбекле. Алатлама. Гюнел представ 100 евро. Изчакай Гюнага. Севдалин от Престал, 200 евро. Изчакай Севдалине. Юсейн Исанич, 100 евро. И... Краса Чупа от Престал, 100 евро. За всички тях, които дариха, една музика да пристигне, специално. От Асиета, 100 евро. Чакайте малко комшите, има още рода. Не бързайте, още е 10:30. Рода има още, рода. Добре, елате насам всички комшия, ако вечете. Елате насам, отворете хубава, една хубава. С 5 евро няма да му подкупиш, му опашката. Рода ли е той? Да. А, добре, извинявай.
От Братовче да Мостик 10 евро за водещия. 10 за камерата. Вземай на момчета! Ще взема, ще взема. Чакай да си довърши, почна човека сега. Отворете алая малко. 10 за музиката. Ще изчакат още малко, ще изчакат. Не бързате. 100 за малко семейство. 200. 300. 400. 500 евро. Живи здрав да е Братовчеда. Така. Сестрата, братовчерката, Сениха. 100, 200, 300, 400 евро. От Сенихата и не от семейство. От Берлин, братовчерката и Мишик изпратила своето даряване. 40, 60, 80, 100. И 20, 40, 60, 80, 200 евро изплатила, жива и здрава да бъде. Така. Заедно ще играете. От Бенхан, братовчина Бенхан, 10 евро за водещия, 10 евро за оркестъра, 10 евро за камерата. Стоим го дава на 5 седмо. Не е могъл да отиде на сватбата, да дойде да се вземе на опет седмо даряването. Тук ли е? Само че момчета, много кофти стана така, лая стана много ненормален. Моля ви се, всички се дръпнете на лявата страна, виждам, че идвате оттам, всички идвате от лявата страна. На опет седмо чакаме 100 евро за него има. Тук ли е? Заповядайте да си получите даряването. Бенхан не е могъл да отиде на вашето сватба на дърдество, да няма сега 100 евро. И за малко семейство от Бенхан. А за Банго Асан сега. Банго Асан да дойде и той да си вземе даряването 100 евро за него. От Бенхан. Така, за тебе. И вече за малко семейство 100, 200, 300. 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро! Айде на музика за това хубаво семейство! Отворете алая, ако обичате! Те с момчета бързат, бъде, че извиняваш, преди малко помислих, че ти си един от тях, ти си родина, е така. Той ли? Добре, е така кажете, момчета. От кого? От братчета Реджеп, 10 евро за викача. За малото семейство, 100, 200, 300, 400, 500 евро. От братчета Реджеп. Чакай малко, чакай, чакай, заедно ще играят те. Гирбей, Нарая Гирбей. Че айле върбук, айле. Ачена лаи. Чакай малко, докторе. Доктора бърза, да няма 100 евро, че ми трябва да е доктора. И сенчето, да няма 10 евро за батко си, демек за мене. 10 евро за другия си батко Гюнай, от сенчето. И 10 евро за оркестъра. От усечето. На резет Зетно и Сейн. 100, 200, 300 евро. 300 евро от Сейн.
по гурбетите зенгин олдом за цялото семейство и между другото ще ви помоля още малко търпение, комши и познати, защото фамилия има. Седнете си, пейте си по едно малко още. Рано е! Рано е! Не скоро само тези двете дарявания. От рожди и билда на Стоевра, не трети и гортен Стоевра. Децата плачат. Сабине, сонтуна реке, не ме адаш. Той, че си ме адаш, не знаеш, че имаш привилегии. От моя адаш и мой приятел Сабина Сенов, 150 евро. И вече ти приемам бързаш ти. Фамилия има тук. Бърдовчеда, Бейхан и негото семейство даряват 300 евро! От нападмето сина, Мурат, 100 евро! Живи и здрави! Една музика за тях, направите момчета! За тяхното семейство! Добър вечер, добре дошли. Продължете да бъдите обекшети негото семейство. По два матрима музика, добре. 100, 200, 300, 400, 50, 60, 70, 80, 90. 500 евро от продължета. Живи здрав да е, изчакай вата. От майка му, как се казва сега? Най-симпатичната, Леля. Леля и Миш. 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 евро. Още едно даряване ще вземем. От сестрата. От семейството на Тигнет Сепетчията. 100, 200, 300 евро. Готови ли сме вече? Има ли още нещо? Добре. От Дурай, взете на Сепетчията 150 евро и да заповеда Асан, Банго Асан. Асан е гасен и я намнадур, Насо Бакери, ще имаш доста дарявания, тук при мене стои. Да не губим време. 100 евро за тебе от първо взете. И 100 евро от Сепетчията. Алпет също да дойде. Сибелката да дойде, Сибелката и тя беше преди малко тук при нас. Ясно е, че и тя ще получава тази вечер даряване. 100 евро и за нея. Айде малко музика за цялото семейство. Добре, ще пътуват за Германия. От Сами, от Преслав, 200 евро. Фатмет от Шумен дарява 100 евро. Живи и здрави момчета, лек път до Германия. Добър вечер, казваме на Патко Недрет и него от семейство. Добре дошъл.
на Мамут сина да дойде. Моя приятел. Да. За него първо има едно даряване от 100 евро. Братовчетката на Мадито Сенджан. Първа братовчетка и Матко Недред. Цялото семейство, за малко семейство 100, 200, 300, 400, 500 евро. Живи и здрави. От дъщерята 100, 200 евро. Живи и здрави. Изчакай, мате, не бързай една снимка, но като си направиш, още едно даряване ще вземем две. От Дюшей и негото семейство 250 евро. Живи и здрави. Айде музика! Специално за двете семейства. Хубава музика! Сърце, поздравите! Продължаваме с главния организатор тази вечер, човека сценарист. Напреднахме обаче, виж, не спазваме време, това манишки. Той ли е? Сериозно. От брата на Мадито. Братовчетката брат, искаш да кажеш. Той ли? Добре, най-близкия. От Асанчо. 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро от семейството на Асан, жив и здрав да бъде. От брата на Патито. Айде на музика специално и за Чичото. Преславски. Преславски очерта. Тяното иска, таткото иска. Как го направим? Парно, парно, Преславско, парно. Сценариста, знай си работата, браво! Живи и здрави да си! Айде продължаваме напред! Сало Варо Лага! Днес ман топла на джаза! На края много ще играем, точно той! Айде, Грамчо! От сина на Матко Нехати, как ги лен, от Ибрамчото и негото семейство 150 евро! Живи и здрави да е рожденника, голям да порасне, една паранова и за водещия. Благодаря ти, Иванчо. Жив и здрав да се заповядайте. От предусчета на Патито Ердинч от София 250 евро. Жив и здрав да е, Иванчо, чакай не бързай. И вие чакайте, ще играйте заедно. От предусчета на Пати Ерхан и негото семейство 250 евро. Живи и здрави. 10 евро от моят братовчет Салито. Изчакайте, ще играйте. За мене. И 100 евро за малото семейство от Салито. Жив и здрав. От семейство на кучето. 100 евро. От Сеско и негото семейство 100 евро. И от моят братовчет Мети. Юморта пара за мене. И 100 евро за малото семейство. Айде една музика за тях специално за всички, които дариха. И за рожденника! Айде, Иванчо! Айде, Иванчо!
всички, които дариха живи и здрави. Продължаваме напред с едно много хубаво, младо, красиво, културно семейство, на което аз им водих сватбата. Сали, Вардун и негото семейство, Стоено, да бъдат живи и здрави. Поздрави на татко си. Той колега ми беше, нали? Той ми каже тук да бе. Така, от семейството... От семейството на Бати Шейни, Какан Едрет, от Шумен и Преслав, 100 евро, моите комши, да са живи и здрави. От Батко Мемет и негото семейство, 100 евро, от Мустафата, живи и здрави, Мустафага, Вартол. От кого? От Мамут, 10 евро за водещия, 10 евро за камерата, 10 евро на оркестъра. Thank you very much. Welcome. И за малото семейство 500 евро. Живи здраве. Една музика специално за Мамут и за Ватко Мустафа. И за семейство. Добре дошъл! От градище на Чачо Синема да дойде, да се взема даряването от... от Асан от Преслав. Илхан да дойде в градище, Илхан. Илхан е негов представител. Жена му идва. Сто евро за вас. Не съм гледал да отидат на вашата сватба, да реват сега. Живи и здрави. За малото семейство, 100. От Бедрито 100 евро. Изпратил своето даряване. Евро от колегата на Денис Фердито. Живи и здрави! От на Асан Бардото семейството 100, 200, 300, 400, 500 евро! Живи и здрави! Айде още те дарявания. От Вилдан 150 евро. Чакайте вътре, чакай, Азонага. От Назвито 100 евро. Живи и здрав, заповедай вътре ти. 5 евро. За Микача. Аликото и неговото семейство 150 евро! Живи и здрав да бъде Аликото и неговото семейство! Готови ли сте за музика? Миднас и Мечо даряват 200 евро! От Бандири от Преслав 100 евро! Айде музика за всички, които дариха на момента! Кога да
Ви ми бъдете живи и здрави! Thank you very much, дет се вика! От кака ми Галиме и нейното семейство! 100 евро! Живе и здраве да е как Галиме и Гева! Геви на здраве! Савие ми не 100 евро! Изчакайте за музика, който иска може да изчаква тук за музика. От приятелката на Пати Тодорчан 100 евро! Да е живи и здраве!